Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Може би сте задавали въпроса колко пари взима вашият любим ютубър. Всъщност аз доста често съм си задавал този въпрос, докато не разбрах кои са петте най-богати ютубъри в България. Искам да кажа, че не винаги има значение колко абонати имате, тъй като хора, които може да имат 2 милиона абоната, може да взимат по-малко пари от хора, които имат 100 000 абоната. Всичко зависи от гледанията и от много различни неща, за които ще разберете след малко. Така, ако ви хареса видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. На пето място поставяме Instant. Предполагам доста от вас го знаят. Той започва да прави видеа на 8 февруари 2013 година и до момента има 440 000 абоната и 130 милиона гледания. Според Social Blade, средно на месец той изкарва от 300 до 4800 долара. Да ви кажа, сравнение с парите, които аз изкарвам и анализите, които погледнах, числата, които ги виждам тук в Social Blade и числата, които получавам аз действително, са около 2 пъти или 3 пъти повече, отколкото ги виждаме тук. Цена на видео той изкарва от 10 до 200 долара, зависимост от видеото и самите реклами, които слага на тях. На четвърто място поставяме IDBG. Те започват да правят видеа през 2 март 2017 година, като до момента имат 689 000 абоната и 228 милиона гледания. IDBG изкарва средно на месец от 600 до 9400 долара, като на видео изкарват от 60 до 500-600 долара, зависимост има много значение от, както казах, рекламите. На трето място поставяме Shadow Hex. Предполагам, лично да ви кажа, аз не го гледам толкова много, тъй като аз не харесвам игри като цяло, но предполагам, че доста от вас го знаят. Той снима видео от 18 август 2015 година. В момента има 468 000 абоната и 391 милиона гледания. На месец той може да изкарва от 1000 до 15 000 долара. Съответно на видео може да изкарва от 60 до 800 000 долара. Както виждате сега, ShadowHex има 468 000 абоната, а IDBG има 689 000, но пък той изкарва повече от тях. Точно това казвам, че няма толкова голямо значение абонатите, които имате, колкото гледанията, които събирате и нещата, които качвате. На второ място е The Clashers. Да, всички сега се шокирате супер много, че е The Clashers, тъй като той има супер много абонати. Но според Social Blade, The Clashers изкарва от 1900 долара до 29,600 000 долара на месец. Той започна с едно видео през 26 юни 2016 година. До момента има 266 милиона гледания. Като на видео, той прави от 70 до 1500-2000 долара. На първо място, сега всички се чуят кой е на първо място след като не е The Clashers, и на първо място е Светът на Ванката. Светът на Ванката започва да правят видеа през 9 декември 2018 година и до момента имат 590 000 абоната. Общо гледания имат 196 милиона, като средно арметично те правят от 3,2 000 долара до 52 000 долара на месец. Като Светът на Ванката на видео изкарват от 100 долара до 2000-2500 долара. Както сами видяхте, имаше много разлики относно как някои хора изкарват супер много пари с по-малко абонати и тези, които имат повече абонати, изкарват по-малко пари. Както казах, всичко това зависи от гледанията, от рекламите и от колко често качвате видеа. Тъй като също така видях, че IDBG се изстрели, сега ще ви кажа точно колко, се изстрели видео, което е имало 1,2 милиона гледания, може би за това ми е паднала сумата, не съм сигурен. Но да, това бяха топ 5 най-богати български ютубъри. Ако ви хареса видео, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, също така, ако искате да направя някакво друго подобно видео, може да го запишете долу в коментарите. Чао и до следващия път!